Здравейте и добре дошли отново в канала. Днешното видео ще е малко по-различно. Гледна точка на това, че няма да е First Ride или някой нов мотор или някоя модификация по мотора, а реших да говорим да ви разкажа за Patreon, защо съм избрал платформата, защо съм избрал Patreon платформата, за да се развива канала през нея и плюсовете и минусите, които има този мой избор и казусите, които имам до момента с самата платформа. Те не са кой знае какво, но все пак реших да ги споделя в едно кратко видео и да ви се изясни защо, как и всичко останало, което може би не е останало изяснено или не е разбрано от вас. Преди да започнем с основната тема на видеото, искам да благодаря на всички абонати, които се абонирали за канала през последните 2 седмици, откакто публикувах първото видео, също и за интереса, който проявяват хората. Клипа, ако не се лъжа, има над 3000 гледания, като за първи клип мисля, че е добър резултат, с който поне аз съм доволен. Така, продължаваме с основната тема на днешното видео — Patreon. Избрах платформата Patreon, чрез която да се развива канала и да се осъществяват проектите. Минем от тук лекичко така. Поради две причини. Първата, бъдейки в България и всеки като чуе, че има някаква награда, било тя по-сериозна, материална, се чури сега този тигър тук ще ми обяснява, че мога да спечеля или с какъв мотор, ама най-вероятно негов човек ще го спечели или въобще няма да се стигне до там да се дава мотор и така нататък. Ето тук идва Patreon платформата. Основната идея е, понеже не разполагам с толкова средства да правя през 5-6 месеца по един мотор и да го давам съответно, Patreon платформата се ползва за спонсориране на този проект, като идеята е вие да участвате в билда на мотора, да вземаме решенията заедно, свързани с целия проект, билото какъв ще е мотора и нататък вече как ще изглежда цветово, какви промени ще търпи, какви части ще се слагат, така нататък. Всичко, което или по-голямата част, където може да има някакъв избор, вие да сте хората, които да решавате какво и как ще изглежда, защото след това, както казах, идеята е вие да го спечелите и съответно кой не би искал да има и да притежава нещо, което харесва изначално. Така че това е накратко най-простичко обяснена идеята на Patreon. Другото, което е
интересно или по-точно сигурността, която има, е, че няма да казвам, няма да дам пример по-точно, и други ютубъри в България ползват Patreon, за да субсидират каналите си и проектите, които искат да реализират. Съответно всеки е чрез различен абонамент, различна стойност. Аз няма да говоря за това какво аз съм сложил и какво съм сметнал като минимален абонамент. Всеки се преценява за него си колко му струва труда, усилието и всичко, което полага. Да, за стойността на абонамента няма да говоря, всеки се преценява колко му струва труда и времето, което отлага, за да го реализира. Идеята е, че няма как аз да твърдя, че като плащате с какъв месечен абонамент в рамките на 5-6 месеца, речем времето, което отнема един проект, и ще ми давате едни пари и после, видиш ли, аз ще се откажа да го давам мотора или ще кажа, няма да го дам, ще го продам и така нататък. Това нещо няма как да се случи поради простата причина, че аз водя наказателна отговорност, ако не изпълня това, което съм казал. И именно тук, и пак повтарям, платформата Patreon дава тази сигурност, че ако по някакъв начин аз съм некоректен към вас, вземал съм някакви пари от вас и съответно не сте получили това, което е обявено и написано, в страницата, съответно отивам в съда и директно губя. Така че нямам никаква изгода да твърдя, че след като създаваме проект с ваша помощ 5-6 месеца и накрая, разбираш ли, ще си го продам, бъдейки направен с вашите пари и ще прибера едни пари, че стана царя на света. Такова нещо няма как да се случи. Но идеята е да почнем и оттам нататък ще се уверите, че не всеки в България иска да краде и да печели само за себе си. Аз съответно не си правя илюзии, че имайки Patreon профил и Patreon страница ще стана някакъв милионер и видиш ли, съм открил топлата вода. Концепцията за това нещо не съм измислил аз. Просто се опитвам да я приложа в нашата прекрасна държава. И те първо предстои да видим дали ще поженим успех. Така, това е накратко казано какво, защо и как е идеята Patreon. И другото, което е по-интересното и леко шокиращо за мен, е, че не знам дали сте пробвали да намерите Patreon страницата на канала. В момента тя е буквално невидима за вас, поради простата причина, че все още няма никакви абонати и Patreon не дава достъп до новите страници или до страниците, които са с по-малко абонати, което е абсолютна лудост, поради простата причина, че как се очаква да набирам абонати и хората да се абонират за това, което искам и което предлагам, при положение, че не се намира в Search бара или Search Engine. И пишейки им за този проблем, отговорът е следния.
Ние не отговаряме за Search Engine, трета фирма го поддържа, така че не можем да ви помогнем. Patreon са фокусирани върху монетизирането на страниците, на креаторите, които вече имат някаква база и съответно ги подкрепят тях. И това беше доста тъп отговор от тяхна страна, но смятам, че след като се абонират няколко хора, се надявам страницата да бъде видима отново. Първия месец след като публикувах, нямах абсолютно никакви казуси, развивах я, слагах контент в страницата и нямах никакви проблеми. След това, един прекрасен ден, реших да потърся просто страницата в търсачка на Patreon и не излъжи, и затова писах на сапорта, които ми дадоха този невероятен отговор. Колкото и абсурдно да звучи, това е самата истина. Това е за днес. Исках да ви споделя тези неща и да внеса някаква яснота за тези, които не им е станало ясно или които имат някакви съмнения за какво и как се боря. Надявам се нещата да са една идея по-ясни. Карайте внимателно и ще се видим в следващото видео.